И здравейте, печаги, аз съм Let's Play with Боян Стоев, аз съм 8 и това е първи епизод на Minecraft Mini Games. Minecraft Pocket Edition. Имаме Spliff тук, имаме Skywars, имаме Hunger Games, The Walls още не е пуснат. И сега мисля да поиграем The Hunger Survival Games по-скоро. Много да се радат за тази игра, защото е Best. Е тук. Там виждам майта ми. Ще ги взема. Защо също си ма? Айта ми. Аз съм Бънкчик. Best. Ever. Name. Не там да се кача. То мап не съм го виждал между другото. Играя с сървъра от 2 дена. Някъде. От телефона за втори път играя, защото сега снимах един клип и той се прецака. Така че няма да показвам как да влизате в сървъра, как да се направите скин, как да направите еди, какво си, вижте от някой друг. Ако чухте някакво бля, това е братовчето ми. Рана. Рана. Какво? Хора, не това! Зазнал съм го на клип! Всичко от мен е изчезна, освен двете злато и бутушките ми. Заседето е на клип. Бъговия сървър. Аз съм само това знам на Hunger Games. И да има Hunger Games. Но ми се струва малък мапа, защото е така май. Някакъв идва! Бегай! Бегай, народа, бегай! За живота си. Чест! Виждам проблема. Не, той дали не види. Свърт! Както аз го казвам. Да бъдем мисля. Шак. И аз не мога сега. Верно, че само ще се хаби по-бързо, много яко. Сега искам да сме тим с тея и по-късно ги отрепвам. Боинкчик. Да, дали съм отбор с тези печаги. Сега не знам какво ще правим. Настръвам там. Няма. Давай тебе. Ще следвам. Мене ли ще следвате? Малко ме притеснявате. Те мене ли следват, бе? Добре. Що ми така искате? Да, откъде? Аз като чувствам, че ме бия добре. Добре, нормален сняг. Ще ме убият, усещам го. Така че няма да се предам. Аз трябва да ги убия първи. Те ме мислят. Да не е водача. Айде. Help me! Шефе! Ей! Еви меча ми.
Дръжт. Ей, душките. Бягайте! Бягайте, бе! Йолоу! Може да падна ли? Бе от бе! Айде, чиба, иначе. Бягайте. Hunger Games фейл ще го кръща това. Бейте тук, бе, какво искате още? Аз съм задънен. Иначе... Превъртете клипа. Това не е да се гледа. Някой ще ме даде блокче. Блокче искам, блокче. Значи тъп. Аре бейте от тук, бе. Бейте от тук, бе. Бегай, бе. Иначе. Бейте от тук, бе. Иначе. 2 минути съм тук. Как го правиш тук, бе? Тъп ли си, бе? Тъп ли си, бе? Иначе. Какво? Какво? Той да не се измъкна. Дай ми гащите! Дай ми ги! Дай ми гащите! Искам си гащите, млад Мерин Джей. Млад Мерин Джей. Млад Мерин Джей, ще убия. Но, какво се дишам тук, бе? Ячи. Бутушите ми изчезват, тези, които ми изчезват, се връща. Иначе не разбирам тази игра нещо. Аба! Food! I wanna food! Да. Какво? Изядох хляб и имаше партикъли на Apple. Яко. Искам food! Искам food! Ма тъп ли си, бе? Ма тъп ли си, бе? Ти, значи. Ама уби, умри. Аз не убих партньора си. Аз го разчлених. Една торта имам. Сериозно ли бе игра? Сериозно ли? Братовчет ми се чува. Ужас, хора, ужас. Един от моите партньори нещо му стана. Другия пък го оттрепах. Ужас. Тук е тъжна история. Колко минути става да деят мъча? Защото тук съм поне в 4 минути. Help me! Дед мъча започва! Яко. Най-после се вземахме тук. Бийте се двамата! Бийте се! Абе, цигани! Значи. Нещо за ядене! О, трепец. Трепец. Аз така правя. Така си на първо място. Път. Това има ли свърт? Да, има свърт. Има свърт, де. Аре сега. Пали фала. Сега с тебе. Я да се поговорим малко сериозно, а така. Така е, белай бе, чума.
Не, сам умра, тук къде бе? Чикбой, yes! Машина, хора, машина! И добре, това беше за днес. Да не ме хареса, абонирайте, лайкайте, сабскрайбвайте и до скоро!